Този ден не може да бъде по-скучен. Поръчате Монополи днес. Играта, която кара скуката да изчезне. Бъдете се сега за експресността. Поръча го, де. Изглежда наистина експресна. Добре. Хубаво, айде да почваме. Аз съм първи обаче, защото го поръчах. Да, кажете. Не съм сигурен какво правя тук, но мисля, че искам да купя Цариградско шосе. Имате ли го? Ще разбира се, че имаме Цариградско шосе. Това са стоки в магазин. Отиваш и си купуваш улица. Що направо не купиш Бояна? Не съм стигнал до там все още. Имате ли го? Да, имаме Цариградско шосе. Челите второ място в конкурс по красота. Да, определено има хубава кожа. Костюмът му е много елегантен. Но носа му май е твърде голям. Като не е много добра, ама ще се позна с моя шиваш, той ще оправи много бързо. Но косата му определено ми харесва. Второ място? Второ място. Поне е безплатен. Не ме интересува дали иска да вземе сам Стефано. Няма да събира зелените квадратчета. Не се продава. Какво? Паднал му се карта Трезор. Веднага му вземете парите. Паднал му се чифт. Добре, да излиза от затвора. Бойко Борисов иска да купи Стара планина. Искам да купя ВИК. $50 Монополи долара. Оля? $50 Монополи долара. За какво?
Потъпли сте на Витушка. Това престъпление ли? Човек, който притежава цяла и градска, притежава и Витушка. Така че трябва да платите 50 монополи долара. Това са простоти, нищо няма да плащам. Може да продължите без да платите. А защо само аз плащам? С 50 монополи. Поне е безплатен. Какво е? Трябва да ответа в затвора. Защо? Какво съм направил? Що се стъпи на място, където който стъпих, трябва да отведем в затвора. Господине, това е абсурдно. Вие дори не приличате на полицай. Аз съм част от специалния полицейски екип, регулиращ мъжките аморалности. Аз дори не съм чул за този екип. Ей, не се подиграй с сперма! Вижте, просто иска да си платя сметката. Добре, хвърлете заровете и ще платите. Ма какви зарове, бе, хора? Аз просто искам да си платя сметката. Толкова ли е сложно? Аз просто искам да си свърша работа. Така че ги хвърлете. Държите 48 монополи долара. Какво? Как го решавате това? Каква е логиката на тази институция? Хвърляте заря, каквото ви се падне, ако го умножавате по 4. Ако притежахме електрокомпанията, се умножава по 10. Моля! Вижте, няма да се предаем правата на играта, просто плажете. Ма каква игра? Здравейте! Вие спечелихте 200 монополи долара! Бързи! Нека си почина малко. Сър, трябва да платите 200 долара. Аз що ги спечелих? Единственото нещо, което съм спечелил сега са два паркинга безплатни. Защо? Защо сте стъпили на дана кола? Чакай малко. Ти не си ли полицай от по-рано? Момчета! Какво става тук? Изгледа, че аз съм събрал всичките пари и имоти. Аз ви победих. Не, това ме прави победител. Това ме прави крал. Аз съм вашия монополи крал. Митко? За теб съм крал Димитрий, владетел на цяла София. Митко, успокой се. Не. Знам какво искате вие. Искате всичко да вземете. Всичко да вземете от мен. Всичко това искате, нали? Да, обаче не. Няма да го допусна. Всичко е за мен. Това момче има проблеми.
Иска да депозирам 500 000 монополи долара и всички площади и улици в София. Да, седнете при другите. Да, заповядайте. Гледам. Всички гледате на там, какво не разбрахте от първия път? Чакай, момент. Кръвта на Чакай, момент. Jesus Christ. Поне безплатно. Между другото, всеки път едно и също. Старт! Всяко клипче започва по един и същи начин. 3, 2, 1, начало! 3, 2, 1.